Добър вечер, драги приятели на Алтернативата. Днес ще разгледаме 2024 година в една дълга историческа перспектива и ще се опитаме да сложим нас самите в тази перспектива. Причината да се вземем с тази задача с помощта на моите гости, професорите Георги Минчев и Александър Кьосев, които познавате, е очевидна. 24-та година на този век е година с страшно много годишни. Днес, впрочем, също има една годишнина, достойна за възпоминание, тя е тъжна. На 19 януари 69 година умира от раните си самозапалилия се против агресията на Варшавския договор срещу Чехословакия Ян Палах. Без 68 година ние не можем да разберем 89 година и затова може би ще говорим малко по-нататък. Но да се върнем към други по-кръгли годишни. През март се навършват 20 години от членство на България в НАТО. През май също 20 години от присъединяването на 8 бивши комунистически страни към Европейския съюз. Пак през май ще споменем, предполагам, 35 години от изгонването на българските турци. Случило се след едно наглед небрежно изказване на Тодор Живков по държавната телевизия. По същото време, в началото на 1989 година, за първи път е отворена официално желязната завеса. Това става на границата между Унгария и Австрия. През юли тази година светът ще отбележи 110 години от началото на Първата световна война. През август ще се навършат 56 години от споменатото нападение на Варшавския договор срещу Чехословакия и 85 години от подписването на пакта Риментроп-Молотов. Той прави през септември същата година възможно нападението на Полша от Германия от запад и от изток от Съветския съюз. С това започва Втората световна война, 85 години от тогава. През септември някои от България ще се опитат да отбележат с прискърби 80 години от преврата на 9 септември, а други може би ще поднесат цветя на паметниците на окупационната съветска армия в София, Пловдив и на други места в страната. Но през септември събитието от значение за Европа е една окупация не само на България, но и на цялата източна част от континента, без частично германския райх, бившия германски райх, Австрия, от червената армия. През ноември ще се навършат 35 години от падането на Берлинската стена, поставянето на началото на политически и стопански промени в тази част на Европа. Също през ноември 85-та година започва агресията на Съветска Русия срещу Финландия. Тази война е записана в история като Зимната война. Ще кажа няколко думи за нея, ако ми остане време. Фактите не са широко известни, но през онова лято преди 35-та година започна процеса на разпадане на бившия Съветски съюз, на определени суверенни държави, завършил формално за балтийските страни още тогава. Не съм сигурен, че с моите гости ще успеем да разгледаме значението на всичките тези събития, взаимни връзки и годишнини, тяхната символика, но така или иначе ще се опитаме да говорим за годишнините, които ние смятаме за най-съдбовни в нашата сегашна еволюция. След това ще си говорим за патриотизма, т.е. доколко ни е основателно самочувствието. Между тези две теми, добър вечер на професор Кьосев, добър вечер на професор Минчев. Както казах, няма да ви представим. Инстинктивно хората смятат за най-важни събитията, на които те са станали свидетели. Очевидно е, че нали, в нашия живот може би най-съдбовното събитие, тъй като не сме свидетели на онези неща, които става преди това. Аз съм свидетел, вие сте свидетели на 68-ма година, може би ще поговорим и за това, но 89-та година е най-важната. Само да кажа, Красен, че изпусна една важна годишнина. И ти разбира се, изпусна много, но една от тях е важна за нашето поколение. И това е, че на днешния ден великата певица, истинската рок-джийка и хипарка, изпълнителка на Summertime, просто ми изкочи името сега. Кажи, коя обща? Щеше да стане на 81 години. Моля? За Джани Джоплин ли говориш? За Джани Джоплин. Джани Джоплин щеше да стане днес на 80 години и с нея същата година си отидоха Джими Хендрикс, Джим Морисън и още много други.
За нас това беше не по-малко важно събитие от тези, които ти изброи. Абсолютно съм съгласен. Между другото, едно от нещата, които работя в момента, е значението на рок-музиката за 89-та година. Ме той Евгений Дайнов написа една прекрасна книга за това. Георги, изпускам ли нещо? Има една некръгла годишнина. Правилно споменате за значението на 68-та година и потушаването на прашката пролет, която слага началото на, на края на, на комунизма в Средна Европа и Източна Европа. Но той има предходници, нали, 56-та година Унгария, а пък и тъй като съм свидетел на солидарност и това, което ставаше около и след военното положение непосредствено в Полша, това не е кръгла годишнина, но тя има голямо значение за падането на комунизма. Сега, солидарност е създадена 79-та година. Така, е. Така че ние имаме годишни от създаването на солидарност. Да, но и една година и половина по-късно Ярузелски въвежда военното положение, на 13 декември. Да. Година и половина по-късно. Така че това също е важно. Това сега ще го спомена след това, или за него споменавам след това. Една от годишните е 89-та година, август месец, Николай Чаушеско предлага въвеждане на войски на Варшавския договор. Това е настава на 21 август, между другото, и това е много интересно съвпадение с инвазията в Чехословакия. Но Чаушеско, даже имам някъде цитат, съм приготвил, предлага вкарване на войските на Варшавския договор в Полша да се премахнат тези антикомунистически елементи. Да. Тоест, 89-та година наистина е изключително. Добре, аз наистина си мислиш от огромния брой дати и юбилеи, в които вероятно объркаха зрителите. Трябва да изберем нещо и... За мен лично има две събития, които притежават силата на исторически потрес. Единият е рухването на близнаците, а другият, който е далеч по-важен за Източна Европа, за България и за целия посткомунистически свят, е падането на Берлинската стена. Падането на Берлинската стена сега ще се чества 35 години от тогава. Беше нещо, което абсолютно потресе нашето поколение. Когато аз гледах как хората танцуват на стената отгоре, впрочем, сетих се за една немска песничка, която ние пеехме още в немската гимназия. Тя е детска песничка. Auf der Mauer, auf der Lauer, sitzt die kleine Wanze. В случая се пееше Tanz die kleine Wanze, малката въшка танцува на стената. И това беше велика гледка, която никой от нас не можеше да си представи. Това беше събитие, което потресе едновременно всички зрители и заедно с всички сърца. Интересно е, че тогава беше абсолютно ясно, че падането на стената е символ на свобода и суверенитет, на еманципация и въобще на всичко това, за което ние мечтаехме. Ние подготвяме от културния център на Софийския университет в момента една конференция за тази годишнина, която се казва Стени. И там в нашият анонс за заявки за конференцията се казва, че символ на стената е променил значението си. Защото както си мечтахме да падат стени, така сме свидетели как в света започва да се издигат стени. На западния бряг, в Израел, на границата между Щатите и Мексико. България построи една безмислена целена ограда на своята граница. И какво ли не, не е само това? Те по някой път са такива символни стени. Ще говорим и за това. Да. Още повече, така, че... За мен е това най-важно. Което мечтаехме, започна да губи всякакво своето значение и хората вече не мечтаят за, да премахват стени, а някои от направо си мечтаят да строят нови стени. И Тръмп е точно така. Да, не да се намеся, това е важно, което каза Сашо. Искам само да добавя, че новите стени, които се изграждат, не са само материални. Да. Ние изграждаме и... Но, и дори и материални има. Да. Има, но не. Тук ще цитирам, нали, един така наречения бард на солидарност, Яса Качмарски, който има една прекрасна песен «Мури», точно «Стените» се казва, която започва и беше химн на солидарност. Без обаче да се замислят малко за последния куплет на тази песен, който е много ироничен. Значи, хората се борят, стените падат, те се освобождават от оковите си, след това обаче започва... всичко това го описва един клоун, един уличен певец.
След което обаче хората започват да маршируват заедно и не забелязват как стените започват да растат отново. Това е края на песента. А, добре де, ти тогава беше в Полша, нали? 80-те. В Полша заминах един месец след въвеждането на военното положение. Да, 82. Значи януари месец, да. 82, военното положение беше въведено декември, 13 декември 81 година. Да. И бях в Краков тогава, имах стипендия в Ягелонския университет. Бяха много хубави години. Хубави от една страна, от друга страна, ако трябва да разказвам лични впечатления, това, което беше потискащото, значи беше голям студ, беше много тежка зима, наистина. И всички демонстрации, които ги разгонваха там на главния площад в Краков, когато пуснаха тези водните оръдия, просто за единица време ставаш на шушулка. Но не това беше най-лошото. Значи, всъщност, като каза за Ян Палах, на този площад в Краков се самозапали един полски студент. Но това като лично впечатление, 89 като картина, година в Полша. Като картина. Значи всичко беше, независимо, че Краков е един много хубав град, но тази зима всичко беше ужасно сиво и тази жандармерия, комунистическата зомо, която разгонваше демонстрантите, те пък бяха облечени в черно, беше ужасно потискащо впечатление, тази сивота. Това е 82 година, не? Да, говорим за януари, февруари 82 година. Беше много тежка зима. И това усещане за сивота много потискаше. И то не ме напусна до края на, и на специализацията, че и по-късно. Ами, до края на 80-те години, може да се каже. Но тази сивота беше и при нас, така че... Аз имах щастието да бъда на 11 ноември в Берлин, заедно с един колега, може би го помните, Румен Димитров. Той сега е в Аделаида, в Австралия. Не, той е в Барселона. Така ли? Да. Не знаех. Но едно от най-силните впечатления беше, че стената започнаха да я чупят от запад. Никой не смееше да включително, нали, и ние, не смеехме да приближиме стената от изток. Историята на убийството на стената, между другото в България убийствата са повече, отколкото на границата на желязната завеса между Германия източна и западна Германия, между ГДР и ФРГ, но никой в продължение на около седмица не искаше да приближи стената даже и казаха, че също продължило още дълго време, може би месец. И на втория ден на източногерманците им беше разрешено да пътуват без билет в метрото и градския транспорт на Западен Берлин. И най-интересното беше, че източногерманците, като влизаха в метрото, си вадеха паспорти и си показваха, че ние сме без билети, защото сме от източна Германия, много съжалявам. С едни не особено горди изражения на лицата, те показаха едни синички паспорти. Да напомним, че имаше едно място, където не се случи нищо или по-лошо. Случи се най-ужасното. Великата китайска стена изпрати танкове на Тянанмън и помете студентите и само един единствен човек се усмели да протестира. Така че още тогава беше ясно, че тази победа е... Това е 9 юни. Леко, така, не толкова празнична и универсална, колкото на нас не си. Между другото, ще стане дума за това. Да. 89-та година не пада от нищото. Това не е решение на великите сили, не е, как да кажем, не е заговор на КГБ, нали, с ЦРУ. Не са се разбрали Горбачов с кой беше тогава президент, нали, и така нататък. Нали, смисъл, това е едно дългогодишно усилие на много хора и според мен то започва 68-та година. Нали, и преди това има. Но поколението на 68-ма година, към което по някакъв начин принадлежим и ние, щом си спомняме за Джанис Джоплин и Джими Хенрикс, е всъщност това поколение, което промени нашите страни, но това ще говорим във втората част. Има ли някаква друга
годишен от тези, които споменах, или някакви други, които са особено важни за България днес. Речеме НАТО, 9 септември, изгонването на турците. Всичко е важно. Ако говорим за исторически процеси, те едва ли могат да бъдат описани добре с юбилей. Те не могат да бъдат описани добре с определени събития, които са сякаш единствено определящи. Обикновено историческите процеси са сложна резултанта на много сили. И какво да кажем? Да, за мен лично преминуването на българските турци е едно фантастично срамно събитие, което и до ден днешен ние не сме се справили с него. Процесът срещу хората, които са участвали в това, беше прекратен поради давност. И никой всъщност не е осъден истински за това, което е направил. За гигантската травма, лична, екзистенциална, културна над 300 хиляди души. Между другото, никой не е осъден. Само, всъщност, те са повече българските турци. И да ти отнемат името, не знам дали е ясно за какво става дума. Това наистина е много ужасно нещо. То е името, документите, смяната на личните документи, смяна на на погребалните книги, смяна на гробищата, това е ужасно. И косвено си отнемат и имуществото, защото ти си тръгваш от България и всичко, което остава в България, се сещате какво се случва. Най-интересното е с Ибрахим Татърлъ тогава, когато двамата бяхме в групата по законите за реституцията на Великото народно събрание, изчислихме с негова помощ колко са имотите, продадени от българските граждани от турски произход, които са напуснали 89-та година за тези 8 седмици или нещо такова, 9, и са купени от разни функционери на полицията. Да, съграждани, съселени и така нататък. Да. И излезаха някъде между 120 и 136 хиляди имота. А на какви цени? На най-бързата продажба. Да. И тогава, когато беше приет специален закон за обезщетяването на тези хора, които са напуснали тогава страната, Ибрахим Татърлъ ги сметна, че за 3 години са възстановени имуществените права на 273 семейства. От 136 хиляди. Това, което казва Сашо, значи това съвсем не сме си разчистили миналото по този наистина болезнен, травмиращ цялото общество проблем. Значи, България и Полша имат нещо общо вече след 89-та година. Мога да разкажа кой, ако ви интересува. Но Полша е много различна от България, както и Чехословакия и така нататък. Какъв е периода на военното положение? Какво представлява? Има ли... Аз познавам хората, които събираха пари, за да пратят, да речем, ксерокси на солидарност. За първоначалния период, до лятото на 82-а година, военното положение беше много строго. Можеш да напуснеш града, примерно, ако родителите ти живеят на друго място, само с официален документ. Правяха се проверки по пътя от въпросовото зомо, тази милиция, жандармерия комунистическа. Всичко беше с купони, нямаше нищо по магазините. И това безпардонна разправа с всякакви прояви на инакомислие, демонстрации, арестувани лидерите на солидарност в... Това не беше точно концлагер. Де, обаче концлагери, но някакви такива места отдалечени. И това продължи дълго. И като всичко беше на купони, като се почне от захарта и се свърши с бензина, нямаше просто. И постепенно военното положение започна да умеква, в смисъл, от тези забрани. Но идеологически нещата продължиха 83-та, 84-та, въпреки че солидарност действаше, естествено, независимо, че лидерите по-голямата част после ги пуснаха и Валенса, и Михник. Но така или иначе, от една страна солидарност продължаваше да действа в нелегалност, с подкрепа на структурите,
на тези дейци на солидарност, които бяха емигрирали, не ни издаваше се литература, много продължаваха демонстрациите, стачки и така нататък. А иначе така тези забрани постепенно умекваха в кавички, за да се стигне някъде до 80, кога го отмениха официално, 84-та. 84-та. Да. Да, така че това беше. Но тази, това, в мен остана това усещане за сивота и безпросветност. В този смисъл 89-та година така или иначе беше шок. Нали? Значи, говорихме за малко за музиката, но има и литература. Солидарност е една от основната подкрепа. Първите месеци на създаването на Солидарност беше разпространението на печатни, т.е. подкрепата за печатни издания. Сам издат. В България има нещо подобно. Помниш ли сам издата, кога започна да се разбива? И да, в някакъв смисъл участвах до някъде. Така да бях основна фигура. Две списания се появиха тогава. Мост и Глас. Техни редактори бяха Един Сугаров и Владимир Левчев и един кръг от техни приятели и сътрудници. Участвахме в тяхното списване, така да се каже. Ще те прекъсвам. Да. Пълното събрание на българския сам издат, тогава, когато отидах за първи път в Западен Берлин, го подарих на Свободния университет в Западен Берлин, на библиотеката. Много хубаво, да. И там... Ние бяхме и малко наивни тогава, защото си мислихме, че с литературни публикации ще направим нещо много особено. Но все пак те представляваха самостоятелни гласове и там се появиха едни много силни есета на Едвин, публикации на Михаил Неделчев. Аз пиша за Константин Павлов и за други български поети, които никой не пише за тях. Например, за Биньо Иванов. Тоест, ние показахме някаква свобода, така да кажа, макар и доста късно, това нека да го кажем. Българският сам издат беше скромни лястовички на края на есента или на края на зимата, когато тя вече окончателно си отишла. Аз изпомням, бях привикан от университетските ченгета, които проведоха с мен разговор на тема сам издат. Те искаха да разберат къде са ксероксите. И аз им казах, няма да ви кажа нищо, което аз първо не знам, това го знаят само други хора. И те ми казаха, след като упражниха какъв ли не натиск, аз нищо не казах. И те казаха, този разговор трябва да остане тайна между нас. Аз казах, защо пък трябва да остане тайна? Аз непременно ще кажа и на Владо Левчев и на Един Сугарев, защото те трябва да знаят. И така се разделихме с ченгетата, без да се разберем, така се каже. Аз казах на Едвин и на Владо и така. Към двамата. Значи, тези неща имат значение за 89-та година и за след това. Но за цялата част, наша част от Европа, има такива имена, като Солженицин, Васлав Хавел. Да. Има поне 10, нали, много силни писатели в Полша, невероятно кино в Унгария, Георги Марков в България, филма Кит и така нататък. Георги Марков извън България. Георги Марков в България се появява Георги Марков. Да, когато в България е един Георги Марков, когато отива в Великобритания, така, е малко по-различен. Има цяла плеяда музиканти, включително рок и не само рок. Тези хора как се различават от примерно младежки движения и умонастроения в Западна Европа по това време? Да речеме парижките събития 68-ма година. Българските важни емигранти, аз се сещам за двамата най-важни в момента, за Юлия Кръстев и Стан Тодоров. Цветан Тодоров емигрира малко преди това, да. А Юлия Кръстева сега не може да се сетва дали не е след това вече. След това. Но Юлия Кръстева се присъединява най-неочаквано към маоистки групи и в крайно леви неомаксистски групи и към списанието Тел Кел, да, във Франция. Т.е. тя не поддържа връзка с дисидентския движение и с студентския движение, които са две различни и много различни явления. Тя се занимава с един дневен ред на академичната левица във Франция,
който е не е наш, така скажем. То е доста различен от това, което ние очакваме. Та, не мога да се сета, примерно, дали Милчо Левиев или някой от другите, или Георги Марков има нещо общо с студентските движения и всякото наследство след това. Според мен има две доста различни, така скажем, линии. Едната е студентската съпротива срещу капитализма, а другата е дисидентската съпротива срещу държавния социализъм и тоталитаризма. Те съвсем се различават. Да. И аз бих казал, пък, аз имах наблюдение вече от началото на 90-те години, тогава живеех в Рим, където от една страна това, което казваш, Сашо, нали, университетската левица, всъщност то няма друго, освен левица, поне в италианските университети. Това въжи за хуманитарните и социални науки, не въжи за природните. Добре, не съм имал приятели ядрени физици, но така, и студентските общности са също силно повлияни от тази левица. Значи има всякакви, има анархисти, нали? Но и аз изпаднах в, как да кажа, един екзистенциален вакуум, когато имах контакти с държавните университети. Тъй като ние говорихме на различни езици, те не разбираха какво искам да кажа, че в България има гаден комунизъм, нали, който те не разбират, а те ми говориха точно такива общи конструкции, да, за комунизма, социалното равенство и такива неща. Все ми идваше да кажа, белата, поживейте тогава в България 2-3 месеца в страната на социалното равенство. Така че нямаше разбиране. То майче и сега. 3M на парижките студентски процеси 68 година, т.е. това са Маркс, Маркузи и Мао, да, нали, са много ясно описание на това, което говорим, докато тези студентски движения са инициирани от университетски преподаватели. Опит, че да отидеш на концерт на Штурците или на Сребърните гридни или на Бандераците и така нататък, беше за нещо друго. То беше по-скоро за индивидуалния избор, индивидуалната свобода, да можеш да се облечеш както трябва или както искаш. В 90-та година аз се опитах това да го обясня на моя ръководител в Кардиф. Аз бях отишъл на специализация при Кристофър Норич, един голям учен, написал 15 книги за Дерида и какво ли не, но аз бях много впечатлен от него. Той беше ляв, разбира се, и нищо не разбира. Той ми се подиграваше на мен, аз му се подиграх на него, имаше тежко недоразумение. В един момент аз бях заведен от едни докторанти негови на един рок-концерт, където се оказа, че певецът, който беше политически певец с китара, накрая ще изпълни Интернационала. И се появи червеният хор на Кардиф, който трябваше да изпее в този рок-певец Интернационал. 60 души, чичовци и лели, с червени роби и червени връзки. И почка да пеят Интернационал. Аз през това време бяха сините митинги в София. Аз бях не на себе си. По едно време казвам на моя приятел, виж, това той е на втори ред, прилича на Кристофър Норис. Така, това е Кристофър Норис. Кристофър Норис пееше Интернационала на втория ред на този рок-концерт. После ние дълго спорихме и не се разбрахме. Аз се опитам с една малка почивка за вас двамата да въведа известен контекст. След секунди започваме. Ще направя някакъв коментар, не само икономически, но ще има и икономически елемент. Поред една споменаванията, членството на България в НАТО. То само формално започва март 2004 година. Преди това страната се е доказала като достоен член на Съюза. Процесът на присъединяване започва след 1989 година. През 1990-та, след първите избори, България подкрепя възпирането на агресията на Ирак срещу Кувейт, възстановяването на зависимостта на тази страна и продължава тази политика след повторното наклонение на Ирак в края на 2002 година и поема вече военно-полеви отговорности през следващата година. Мога да посоча личните заслуги на мнозина, на Соломон Пъс и Манфред Вьорнер, атлетическия клуб, на който съм учредител, президента Желев и Стоянов, съответните мнозинства в парламентите,
цяла плеяда посланници и министри на отбраната, но важен за мен е и икономическия резултат. Това членство, заедно с перспективата за присъединяване към Европейския съюз, повторното начало на пазарните реформи 98 година от правителството на Иван Костов и продължаването им след него, намаляването на данъците, улесняването на тяхното плащане, успехите във върховенството на закона, увеличаването на разполагаемите доходи доведе до един забележителен рекорд. От 2004 до 2007 година България е на първите места в света по приток на чуждестранни инвестиции, а за 2007 година е на първо място в света. След юли 1997 година до сега страната е в най-дългия си, въпреки кратките статистически незабележими прекъсвания, период на икономически възход в своята история. За чуждестранните инвестиции се дължат и днес не повече, не по-малко от 50% от всеки нов лев доход на страната, колко и да хленчат разни политически водачи за колонизация, изтласкване на национални капитал и предприятия към периферията, това не се е случило. От 2000-та година, от тогава са измерваните, до сега България е с най-висок ръст на личното богатство на своите граждани в целия Европейски съюз. През 2003 година страната встъпи в категорията на страните с висок доход по класификацията на Световната банка. И там тя е заедно с всички останалите страни като нашите. Българските турци. След насилственото отнемане на тяхните имена през 84-85 година, между една друга годишнина от 84-та, за което стана дума, изгонването им през 89-та е един от факторите, историческите обстоятелства, които довеждат до монопол на движението за права и свободи в съответните избирателни райони. Въпреки това и въпреки факта, че тези хора остават онеправдани и с относително, може би, най-висок дял в групата на българските граждани, които са извън заетост, образование и обучение, така или иначе, тези хора и до момента остават по някакъв начин патриоти на България, за което ние ще говорим по-нататък. Същото нещо, което искам да спомена, е юли 2024, юли месец, ще се навършат 110 години от началото на Първата световна война. Каква е била България преди Първата световна война? Тя е около една трета по-богата от Гърция, около два пъти по-богата от Румъния, почти толкова богата, колкото Финландия, само три пъти по-бедна от Обединеното кралство и Съединените щати. Тук имам една книга на Димитър Иванов, на Димитър Димитров, прочетете и гърба. Това са картички, изпратени от български пътешественици, участници в олимпийски игри, в приплувания на Ла-Манша, изкачване на върхове по Алпите, в Андите, маратони и така нататък, какво те са писали на своите близки и роднини в България, откъдето много ясно мога да се види какво е самочувствието и така да се каже гордостта на тези хора, които тогава са имали възможността това да го правят, без да бъдат много по-богати от своите съграждани и доста по-бедни от много други, с както стана дума, хора в Европа. Следващото нещо, което искам да спомена е 68-ма година. 68-ма година е важна поради това, за което ние започнахме да говорим, и това е, че 68-ма година доказва два исторически процеса. Първия е доказателство след като те се случили, втория е доказателство за това, което ще се случи. Първия нахлуването на войските на Варшавския договор в Чехословакия, 85% от тях са Червена армия, съветски войски, цялото командване е съветско. Основните съветници са от Комитета за държавна сигурност или КГБ, но тогава става ясно, че ако стената, за която ние ще говорим, ако стената е да възпира хората да не бягат на Запад, Варшавският договор е да възпира страните да не бягат на Запад. Второто нещо, което доказва 68-ма година, е това, за което ние говорихме. В новата история на нашата част от Европа,
за периода от 1989 до 2004 година, когато и тук имаше избори и другите страни станаха членки на Европейския съюз, няма нито един значим политически деятел, нито един реформатор, който да не принадлежи на нашето поколение, т.е. на поколението на 60-те години и по някакъв начин да не е повлиян от това, за което говорихме, включително тези писатели, кинодейци, музиканти, които проповядваха горе-долу едно, да не живееш в лъжа и да имаш свобода на избор. Мисля да спра до тук. Ако знаем, между другото всички страни като нас са в период някои по-рано, някои да речем Полша от 95-та, Унгария от 95-та, Чехия и Словакия, Чехия от 96-та, 97-та, Словакия от 98-та като нас. До момента в цялата история на нашите страни това е най-дългият период на икономически възход и забогатяване. Най-дългият период на участие на тези страни в някакви международни важни дела, участие на граждани от тези страни в някакви международни важни дела, независимо дали става дума за тенис, или става дума за шахмат, или става дума за математика, музика, включително класическа, джаз, култура и така нататък. Между другото, тази година ще има и българско участие в биеналето, в свързано с тези неща, за които говорим, в Венеция. Какви са основанията на нашата гордост и на нашия срам? Може ли да попитам водещия нещо? Ти описа една твърде оптимистична картина. Нарочно. На нарастване на доходите и на икономически възход, който дори сякаш не е бил повлиян от световната икономическа криза от 2008 година, но той беше повлиян. Повлиян е и от инфлацията, предизвикана от COVID, и то силно е повлиян. Но както и да е, обективните данни наистина са такива, че страната забогатява, населението забогатява, личните богатства се увеличават. Само че кой знае защо хората недоволстват. И това изисква някакво обяснение. Защо усещането е, че хората са по-зле, че по някакъв начин, защо те идеализират предишното време, социализма, говорят за това, че това е било по-евтино, което обективно не е така. Тоест има обективни данни, но няма субективни възприятия. Какво диктува субективните възприятия, които водят до недоволство и гняв, а пък гнева и недоволството лесно се манипулират от популистски водачи? Три фактора. Да. Невежеството на политиците, невежеството на медиите, невежеството на избирателите. Има и друг фактор, който може би не е толкова важен, и това е ефекта Гьобелс. Значи, аз ако съм народен представител, да речем от Атака, и това, когато всички се занимават с работа по членство в Европейския съюз, поддържат нещо такова, единственото нещо, което аз мога да направя, е да се появя по телевизията и да кажа: колонизират ни. А ако съм от ВМРО, ще нападнат циганите. А ако съм от Възраждане, няма да ги споменавам за така. Но и след това ние имаме ефекта на Гьобелс, който в общи линии повтаряше една неистина доста дълго и след това става истина. Тоест всички започват да вярват не. Това не означава, че става факт. Обаче, т.е. искаш да кажеш, че до голяма степен за това вина имат медиите и манипулаторите. И манипулаторите, които използват тези медии, така ли? Не. Най-голяма вина има един фактор и това е невежеството. Добре, откъде се появи това невежество? Българският народ е 98% грамотен, хората посещават училище, посещават гимназии, има доста студенти. Общо взето, невежеството не е по-голямо, отколкото на други места. Има образователни данни, които показват, че България е сравнима с различни европейски страни. Откъде дойде това невежество? То как се появи и преди това имаше ли го и кой го създаде? Значи ефекта невежество се появява тогава, когато нямаш достатъчно стимули да
да се образоваш. И тези достатъчно стимули могат да възникнат естествено, тогава, когато примерно се замогваш, забогатяваш и така нататък, нещата върват относително добре, ти представяш да обръщаш внимание на проблемите около тебе или пък да се стараеш по някакъв начин да подобряваш собствения си или на другите животи и условия на съществуване. Това е, значи, ефектът на богатството, той се забелязва навсякъде, на всички страни. Не казваш нищо за нарастващите неравенства. Не нарастват неравенствата, но напротив, цялата статистика е точно обратната. Изключително коефициента Джини. Да. Коефициента Джини е един от най-големите. Значи, това е процента хора с висок и процента хора с нисък доход. Статистически се мерят по 20% групи и съответно има съотношение на най-горната група към най-долната и обратно. За България той е най-лош в свет, в целия Европейски съюз. За някои е нараснал в последните 10-15 години. Точно така, тройно. Точно така. Да, не го забравяй. Най-нисък е коефициента Джини е по-добър, отколкото Финландия, 97-ма година, поради простата причина, че всички са бедни. В икономиката има един ефект, който се казва ефекта на Кузнец. Това е създател на методологията на мерене на брутния вътрешен продукт. Ефектът на Кузнец означава, че тогава, когато хората забогатяват, неравенството се увеличава. Но ако вземете по-ниска разбивка, то тогава вие ще видите, че примерно от 85-та до 89-та година, това е последното преброяване по времето на комунизма, всъщност разликата не е 8 пъти, както е сега в най-бедните райони. Най-бедните райони на България, да е Северо-Запада, там неравенството е 8 пъти. Тогава неравенството е 49. Тогава, на 89-та година, неравенството е 49 пъти. И той излезе в едно от тези сами издателски издания. Който го е мерил тогава? Когато са правили преброяването, когато са правили преброяването, предполагам, че тогава е било измерено. Не. Асен Мичков си го измери по това, по методологията на Джини. Аз го мерих на предишната годишнина от 89-та. В една статия, която се казваше, кога е кога беше по-добре преди или сега. И тогава се оказа, че тези 49 пъти по-богати са 0,43% от населението. И това е за така наречената номенклатура, но не точно. Защото и в самата номенклатура има други групи. И тогава, когато вземете тези групи, които са привилегировани, някои са извън всякаква класация, разбира се. Така че неравенството тогава е по-голямо. Сега неравенството е естествено. Тогава е изкуствено и е на сила. Един от големите проблеми на тази риторика, която ние обсъждаме, е, че в общи линии тези послания, нали, хората напрекъснато обедняват, трябва да вземем от едните, да дадем на другите, трябва да вземем от германски данъкоплатци, да дадем на въглишните региони или на още какво, поддържа желанието да живееш за сметка на други. Поддържа желанието за по-голяма държава и приемането на насилие. Поддържа обществени конфликти. Да, понеже ми задаваш въпроси. В сложни теоретически дебати, всеки случай, както знаеш, меритократизма в последно време е обект на много сериозни критики. Идеята, че има естествени неравенства, която почива на идеята, че едни са по-успешни, а други са по-малко успешни, е силно критикувана. Добре. Ще спра повече да давам. Но в резултат на най-голямото равенство, което е 96-97... Аз не съм привърженик. Не. По Джини. Тогава бедните, крайно бедните в България са 40% от населението. Това е измерване на Световната банка март месец 97 година. Март месец 2001 година, преди изборите, само за 3 години, тези хора са 11,2% от тези в България. В момента са 0,73% по този критерий. Макар междувременно на Световната банка да увеличава там някакви такива мерки и така нататък. Тоест, тогава, когато вие сравнявате някакви сравними неща, то тогава е горе-долу ясно.
това, когато сравнявате примерно България и Русия, бедните в България, по тези критерии, които са националните сметки, т.е. националните прагове, бедните в България са толкова, колкото в Русия. С тази разлика, че прага на бедност в България е три пъти по-висок, отколкото в Русия. И разни други такива неща, които се показват важни, нали, за някои хора, които харесват Русия. Съжалявам. Да, така да е. Няма как да продължим. Винаги е интересно, човек да чуе гласа на икономист. Да. Не знам дали винаги е интересно в някои случаи. Ние сме икономисти и затова не сме равноправни. Не знам дали е интересно в някои случаи икономиката поставя някакви граници на утопиите. Но аз не мога да оценя дали това е точно така, както го казва Красен или не. Просто око се вижда, че недоволствата не са изчезнали, че гневът на населението не е изчезнал, по-скоро е нараснал. И лесно е да обясним това с невежество и с манипулация. Сигурно има и други причини. Невежеството е естествен феномен, манипулацията не е чак толкова, но тя предполага, нали, все пак способност да вярваш на този, който те манипулира. Вярно е това, че в последните години, не само в България, в света, плоскоземците нараснаха много. Тоест, хората изпаднаха от една рационалност и влязоха в някакви други, да ги начем, истории, митологии, вярвания, добре, легенди. Така. Въпреки това, с какво можем да се гордеем? Значи, по някакъв начин и тримата участваме в разни такива инициативи, които ти преди 2 или 3 години нарече граждански патриотизъм. Да. С какво можем да се гордеем? Кой да започне? Почвайте. Аз в една лекция, която наскоро чето, дадох един пример с това с какво се гордеят в древна Атина. Там има една почута реч на Перикъл, която той обяснява на своите съграждани, как те са създали един демократичен ред, който го няма никъде другаде и който е по-добър от всички останали страни, защото той създава условия за равен старт на всички и за равни постижения на всички, и нито един друг полис, нито един друг друго варварско племе няма такъв демократичен ред. И той каза, ето с това ние можем да се гордеем. Бихме могли да кажем, законно е да се гордеем с това, което сме направили. Да. Да, но може би в България условието на Перикъл не е изпълнено напълно. Тоест равенство. Не само равенството, а цялата демокрация не функционира така, както на нас не се иска. Тя е демокрация по закон, тя е демокрация по, така скаже, процедура, обаче заедно с това има адски много неща в нашия политически, социален и юридически ред, от който ние не сме доволни. Добре. И не случайно сега съдебните реформи и реформата на Конституцията бяха толкова належащи. Защото в това общество има усещане за много силна липса на справедливост. Когато не сме изпълнили условието на Перикъл, е трудно да си гордеем с настоящето. И какво правим тогава? Започваме да си гордеем с миналото. Аз предпочитам да си гордея с настоящето. За да си гордея с настоящето, трябва да съм си свършил работата. Трябва да съм се погрижил за тази страна. Трябва да съм я направил такава, че тя да заслужава да си гордея с нея. И по-скоро изпитвам чувство за вина, а не чувство на гордост. Аз съм горд за някои неща, които съм направил, но не искам да говоря за тях. Да. Мога ли да кажа малко като контрапункт на Сашо? Въпросът засяга въпроса за патриотизм. Лекцията на Сашо, на която аз също бях, беше за гражданския патриотизъм. Значи, той на лекцията спомена нещо, което... Да, тук въобще за патриотизма, не само за гражданския. Да. И спомена нещо и за миналото. Спомена за будителите, възрожденските будители, които са били патриоти. Няма какви да бъдат други. Това е била интелигенцията, възрожденската нагласа на българската интелигенция. Тези... те са виждали в една... преди освобождението на България, в една индиферентна или по-скоро враждебна политическа и културна среда, са се виждали част от една общност. Това, което наричат народа, етноса. И
понякога даже са си давали живота за тази общност. Това, така са разбирали патриотизм. Значи след освобождението, началото на 20 век, до средата, до 40-те години на 20 век, всъщност българските интелигенти, университетски преподаватели, аз понеже се занимавам примерно с Йордан Иванов, мога да дам с него пример, продължават тази идея на възрожденските елити. И много се разочароват след войните, като става дума. Тогава се раждат всякакви. Защото след войните се ражда един ражда. Част от тези поствъзрожденски елити се преобразуват. Разочарованието води до това, което наричаме позицията на интелектуалица, но то е по-късно явление. Той не е интелигент, възрожденски интелигент. Интелектуалица вижда едни по-общи схеми, които днес, между другото, много често, тъй като има патриоти и патриотари, нали, има хора, които си вършат по един или друг начин работата, както казва Кьосеф, имат някакво определено отношение към миналото, нещо правят, има патриотари, които си татуират Левски и Ботев на бицепсите. Има интелектуалци, има и псевдоинтелектуалци. Тоест, когато вземеш едни по-общи европейски идеи и механично се опиташ да ги наложиш в този балкански котел, то не става. Ще дам само един пример. Значи, Йордан Иванов, професор Йордан Иванов, който е известен не само с книгата си «Български старини из Македония», но и с книгата си «Богомилски книги и легенди», като френски възпитаник и после като лектор няколко години в Париж, подготвя изданието на книгата «Богомилски книги и легенди». Тази книга е преведена и на френски, и на английски език. Тоест, той е възрожденски патриот, определен. Има и пътеписи за Македония, писал и въобще няма да говоря за това. Но едновременно с това е европейски човек. Има и друг тип. Дали, типа на един друг професор от университета, Боян Пенев, който от една страна никак не му харесва българската литература съвременната, вижда чуждия модел в полската литература, полския романтизъм, полския неоромантизъм. И да, и посочва я като пример за българската литература. Това е една малко така идеалистична позиция, но от друга страна, с Сашо сме го учили това, ние сме учили в университета по неговата книга «Многотомна история на българската литература», която са факти за българската литература. Каква ми е идеята? Както патриота, наследника на възрожденския патриот по някакъв начин, така и интелектуалица, истински или интелектуалец, трябва да се намери някъде средната точка. Аз така го разбирам патриотизма. Така да трябва да се че, всъщност, и тогава и само за да довърша, и когато говорим за национализъм, аз мисля, че в тази дума няма нищо страшно. Въпросът е с какво значение натоварваме тази дума. Това така е. Така, реплика само към последното изречение. Да. Думата национализъм не можем да натоварваме произволно със значение. Историята натоварила със значение. Историята на чудовищни националистически войни на 20 век е натоварила думата национализъм с определено значение. Това не може да бъде забравено и не можем да се отнасяме към национализма, сякаш той е невинен младенец. То е старо нещо, което има стари заслуги, които аз не отричам, и стари грехове. Това след малко, може би. Сега да се върна към проблема за патриотизма, тъй като за мен национализъм и патриотизъм не са напълно еднакви неща. И за мен не се да. Да кажа само, че още по времето на Левски и Ботев думата патриот имала две значения. Истински патриот и такъв, който е патриот, е душа дава и така нататък. Тоест, още Ботев пише сатири на тия псевдопатриотари и това е линия в българския живот и в българската култура,
която не изчезва никога. А когато идва освобождението, редица участници и псевдоучастници в априлското въстание, в ополчението и така нататък, моментално се превръщат в поборници, които искат да капитализират своите заслуги, реални или не. Същия процес да. Би мисля, някои от тези хора стават брутални политически деятели или направо шарлатани, някои от тях стават много съмнителни водачи на масови движения, като Чердафон, да кажем. Тоест, Алеко Константинов е в личен конфликт с Захари Стоянов. Тоест, проблемът за това, къде е истинският патриотизъм, не е изсмукан от пръстите. Той е изсмукан от самия живот, защото живота непрекъснато превръща истинския патриотизъм. Той му създава двойници, маски и имитации, так, които са ужасни. Така е, напълно съм съгласен. Нещо, да. Напълно съм съгласен. Между другото, по повод национализма, аз по-често употребявам думата нацизъм, това, за да е ясно за какво става дума, но нека се върнем нацизъм. Към... Нацизъм, да. Е, това е твърде силно. Е, тъйде, но мога да направя хиляди съзнавания, които показват, сериозно, директни, преки заемки на риториката на определени политически деятели в България, от риториката на Гьобелс, на Хитлер. Превеждал съм от немски на български програмата на нацистската партия и така нататък. Е, да, ама с тая риторика се печелят избори и се получава и ефекта на Гьобелс. Искам обаче да говорим все пак за... Има ли все пак нещо, което можем да посочим като опора, като жалон, като репер на сегашния ни патриотизъм? Какво може да го те посочим? Аз се занимавам с минали неща. От средновековието насам. Дори по-скоро средновековие, отколкото насам. Мога да кажа, че тези... Сашо сега в това изказване, по същия начин, като говори за патриотизм, аз съм съгласен с него. От една страна е Чердафон Орловец, от друга е Леко Константинов, разбира се. Чердафон Орловец, не е ли... Той беше футболен, да, но не беше Чердафон, как му беше? Така, да е седа. Вярно, че той беше футболен отбор. Няма значение. Захари Стоянов, добре, нека да бъде Захари Стоянов и този, и Алеко Константинов. Така или иначе, ние тези жалони ги търсим по някакъв начин в миналото. Въпросът е как виждаме миналото. По един начин го вижда споменатия вече Йордан Иванов, по друг начин го вижда един патриотар. Това е. Значи ние... Разбира се, когато говорим за миналото, ние правим конструкти. Нали? Това минало никога не е... То е по някакъв начин разказано от нас минало. Нали? Но така или иначе, това минало чака да бъде по някакъв начин открито и там да търсим вече тези жалони, а не само да се бием по гърдите, че имаме държава на 1300 години и не знам каква. Аз казвам следната радикална мисъл. Патриотизъм, който е концентриран само в миналото, няма бъдеще. Толкова просто. Защо уважаваме миналото? Защо почитаме героите? Защо имаме почитание към авторитета на строителите на България? Защото са направили нещо. Те са направили адски важни неща за тази страна. Разбира се, че трябва да ги почитаме. Разбира се, че по някакъв начин без минало не може и който си унищожи паметта, унищожава страшно много. Но ние самите, съвременниците на България, също трябва да направим нещо. Ако не направим нещо, патриотизма след известно време няма да има с какво да се горде. Тоест, същественото е повече в бъдещето, отколкото в миналото. По някакъв начин, за да бъдем истински последователи на Левски, трябва да направим нещо, което е достойно за Левски. А не да почитаме просто този велик герой. Тоест, това е за това, което да го почитате, може да си го татуирате където искате. Така, значи, голото почитане, като по това се разбира, примерно татуиране или графит на стената или развяване на гигантски байрак, голото почитане не е истински патриотизъм. Или боядисване на трафопостовете. Истинският патриотизъм е грижата за България.
Ето това е истинския патриотизъм. И мисля, че и Левски, и Ботев, и Каравелов, и всички будители биха се подписали под тази идея. Имаше нещо да добавиш и... Само две думи. Струва ми се, че поне събраните на тази маса се опитваме да го правим това ежедневно. Е, да. Точно сега. Само че мен непрекъснато му обвинява, че съм отродител. Което е налунишо. Те е. Да. С най-добри пожелания Георги Минчев и Александър Кьосев за тях самите, за деянията и хората, с които те са свързани и ще милеят през тази година. Искам преди да свършим пак да покажа тази книга, с която хората са гордели, като са обикалили света. Може и другата тази книга, с която аз съм гърд, тъй като познавам автора и успях да я публикувам в Чехия, в Прага, от академичното издателство на Чехия. Това е книгата на Ангел Филчев или Ангел Николов, Смазването на прашката пролет, под заглавието Истината, която Русия иска да бъде скрита. Тази книга показва по какъв начин хората в Чехословакия са се опитали да се съпротивляват и по какъв начин са били смазани. Се опитали да направят нещо. Се опитали да направят нещо в една ситуация, в която не е било много лесно. Това беше за днес. Нека пак пожелавам това, което пожелах и при предишната водене на Алтернативата. Не причинявайте никому това, което не искате да бъде причинено вас самите. Гледайте ни страницата ни във Facebook, в YouTube, Алтернативата БГ, като отбелязвате, че ни харесвате, ако ни харесвате. По регионалните телевизии ETV, TV Стара Загора, Пловдивската обществена телевизия, слушайте ни по Дарик Радио и в подкаста ни в Spotify. Споделите с близки, приятели, ученици, със студенти, нашето предаване, ако смятате, че това е достойно за споделяне. Не забравяйте да ни подкрепяте, за да можете да ни гледате и през януари 2025 година. До понеделник, когато на моето място предаването ще води Снежана Иванова.